Фондация 4 лапи стартира международна кампания, насочена към кандидатите за Европейски парламент. Те алармират за пропуски на Европейския съюз по отношение на хуманното отношение към животните. Какви са те, ще ни кажат сега Ивелина Иванова и Диана Тотинска, които са координатори в отдел програми към фондацията. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Кажете ни сега, какви са проблемите, какво трябва да се направи в тази кампания, насочена към хуманното отношение към животните? Давайте, госпожо Тотинска. Първо бих искала да поясня, че кампанията дава възможност на европейските и в частност българските граждани да изпратят автоматизирано съобщение апел до водещите кандидати от големите партии, с което ги призовават да работят за хуманното отношение към животните и да поемат официален ангажимент. Това всъщност цели да покажем от една страна колко са загрижени българите за благосъстоянието на животните и от друга страна да излъчим представители, които приемат при сърце проблемите на животните, обещават да работят за тях и съответно можем да ги държим отговорни. И какво можем да направим и как да работим за хуманното отношение на животните? Какво представлява това? Това представлява всъщност един инструмент, който се намира... Нека да започна от там, че това е кампания, която е в колаборация между 4 лапи и още над 50 неправителствени организации за защита на животните в цяла Европа. Всъщност инструмент, който ползваме, може да бъде намерен както и на нашия сайт, така и на сайта на Еврогрупата за животните. И всъщност представлява един списък с всички кандидати, които до момента са поели ангажимент да защитават животните и да правят нещо в тази насока в следващия мандат, ако бъдат избрани. Това, което можем да препоръчаме на зрителите е да отворят този инструмент, да отворят сайта, да видят кои кандидати от България вече са го подписали и съответно, ако за тях защитата на животните е приоритет, да могат да се ориентират по-лесно за кого да дадат своя глас. Тук е много важно нещо, което вие направихте, като излязохте с позиция за пропуските на Европейския съюз по отношение на хуманното отношение към животните. Кажете какви са пропуските и какво трябва да се промени? През миналия мандат всъщност трябваше Европейската комисия да излезе с няколко предложения, които да са насочени към по-добри условия при транспорта, отглеждането, умъртвяването и етикетирането на животни и на животински продукти. Миналата година в края всъщност комисията излезе с само две предложения. Едното беше по отношение на транспорта на животни, другото беше относно животните компаньони, които са със сигурност приветстваме тези предложения, но въпреки това, дори те имат някои пропуски, които биха могли да бъдат отработени. Къде трябва да... Да. Ако мога да допълня, през миналите години имахме две успешни европейски граждански инициативи. Първата беше D21, която събрахме 1 300 000 подписи за край на клетките. Край на клетъчното отглеждане на кокошки носачки, зайци, свине, майки, телета. Очаквахме комисията да излезе с предложение до края на миналата година. Тя така и не го направи. Така че това е едно от големите пропуски. Също така, миналата година пък събрахме 1 500 000 подписи за това да прекратим продажбата и въобще отглеждането на диви животни за ценни кожи. Също очакваме... Търгуването на тези застрашени видове, за които сме си говорили с вас тук. Абсолютно, да. В тази посока. Ами, като цяло отглеждането на животни с цел да се ползват тяхната кожа и отглеждането и търговията... А продължава ли тази тенденция наистина да се търгуват такива, да се продават Европейския съюз такива застрашени видове? На второ място по производство на кожи, на ценни кожи след Китай. Да. Така че очакваме наистина следващата комисия да изпълни ангажимента си. Ние сме се говорили за друг проблем с развъдниците, за това, че няма ясни правила, критерии, кой от кого може да си купи. Може ли Европа по някакъв начин да вкара такива единни правила, за да знам аз ако си купя куче, лабрадор, че то е 100% от правилните родители и наистина чистокръвно? Да, това е едно от предложенията, които миналата година в края Европейската комисия публикува. Именно това, което е насочено към животни компаньони. За щастие, то е доста обнадеждаващо. Но е само предложение, казвате, не е факт още. Не е факт все още, да. Да, дълъг е процесът, докато стане факт, но това, което предвижда, е доста добро по отношение на животните компаньони, а именно задължителна идентификация и регистрация за кучетата и котките в цяла Европа, в целия Европейски съюз, понеже това в момента зависи в голяма степен от държавата. Не всички държави го изискват. Тоест, трябва да има едно, ако правилно ви разбираме, едно синхронизирано законодателство за всички страни членки. Абсолютно, да.
Това единствено би осигурило, как да кажа, проследима търговия и също така ясен произход на животните. Ясно идентифициране, ясно регистриране на животните, да се знае когато те се продават или купуват от едно място в друго, да имат ясен произход. Абсолютно, да. Госпожо Тотинска, имаме ли пък добрите примери, че Европа е успяла да вземе законодателни решения през тези години, за да може да имаме едно по-добро хуманно отношение или всичко е, както си говорихме, само на доклади, но не и на гласувания? Като добър пример бих посочила предложението точно за животните компаньони, но пък от друга страна предложението за транспорта. Не е това, което се надявахме, не е достатъчно прогресивно. Там бяхме заложили много искания, които не са факт. Например, забрана на транспорт на живи животни до трети страни, забрана на транспорт на живи животни по море, на неотбити телета, при рискови температури, дали по-ниски, дали по-високи. Така че бих казала, че по-скоро има още много какво да се желая. Също така, много хора не си дават сметка, че в Европейския съюз се реализира търговия на диви животни, на някои застрашени дори видове, като тигрите, например. В топ 30 на най-големите износителки и вносителки на тигри и на части от тях всъщност се нареждат някакво европейски страни. Как може да бъде спряно това наистина? Промените в законодателството, европейското законодателство? Едно от нашите предложения всъщност е въвеждането на позитивен списък за домашни любимци. Т.е. кои животни могат да бъдат отглеждани от частни лица и като домашни любимци. Надяваме се това... И кои не бива да бъдат отглеждани. И кои не бива, разбира се, да. Така че се надяваме и това да бъде включено в предложението за компаньоните. Има ли такива примери за авангардни решения за домашни любимци, които пък не е редно да бъдат третирани като домашни, но някой е решил, че ще си го гледа вкъщи и ще го третира като домашни? Точно преди миналия месец, всъщност, нашия международен екип извади три незаконно развъдени тигърчета от Словакия. Някой се гледа вкъщи или да, почти е безопасно в това? В крайна сметка, тигърът яде месо, не се храни с трева или някой го трептира като тревопасен? Все още в няколко държави в Европейския съюз всъщност е позволено гледането на диви животни от частни лица. Тоест и това по никакъв начин не се контролира, напротив, позволено е и те могат вкъщи да си отглеждат такива животни. Да, затова имаме това искане в предложението за животни компаньони да бъде включен такъв списък, който защитава определени видове. И тук ли стигаме до любимата ни дума санкциите, че ако има по-добър контрол и санкции, ако ме хванат час, отглеждам тигърче в къща, ще имам голяма санкция, тук ли отново това е решението? Да, и пак стигаме до въпроса със синхронизиране. На практика в Европейския съюз в момента няма единна база данни, в която да се види колко и какви животни се отглеждат, какви диви животни се отглеждат. Този проблем явно идва и от тази регистрация, идентификация. Абсолютно. Тъй като това е набора от данни, които може да се събере в тази база, за да може да се идентифицират. Толкова ли трудно постижимо, защото ние с вас си говорихме точно за развъдниците, че ако си купиш куче, то трябва да бъде регистрирано, да бъде вкарано в някой регистър и трябва да има ясно родословно дърво. Толкова ли трудно да се направи този дигитален списък на животни? То не е трудно, просто въпросът е, че към настоящия момент различните държави имат различни законови изисквания. Тоест в някои от държавите, като например Германия, идентификацията и регистрацията на кучетата не е задължителна. И оттам се появява и проблема при трансграничната търговия, например. В българската база данни има една информация, в германската или в френската, например, има друга информация и те не са синхронизирани с това предложение, което излезе в края на миналата година. Именно това е една от целите да се по някакъв начин да се интегрират и синхронизират базите данни, така че когато едно животно се търгува от една държава към друга, да може да се получи цялата информация за него от държавата по произход. А има ли дори тук на местно ниво в страната така да се купуват такива животни, които са без конкретната регистрация, без конкретния произход? Тоест купуваме си просто едно куче, да кажем, от някъде, без да е ясен неговият произход и това позволява ли се? Да, позволява се на този етап все още и тук може би трябва да засегнем именно онлайн начините за търгуване на животни. За момента няма... Избираме се животното, извинявайте, че ви прекъсваме, си избираме животното по снимка от Точно, интернет. Да, без да имаме никаква друга допълнителна информация за него, като например кога е било родено, има ли документи, сложен ли му е микрочип, има ли ваксини. С предложението, което Европейската комисия изкара в края
на миналата година. Всъщност, ако то бъде прието по начина, по който изглежда в момента, платформите за онлайн обяви ще бъдат задължени да изискват от тези хора, които публикуват обявата, да предоставят информация, като например номер на паспорта и номер на микрочипа към самата обява и едва тогава тя да бъде публикувана, за да може, когато купувача си избира куче, той да знае кучето да е сигурен. Му, да, какъв тип документи има, какъв му е произхода, да може да го провери и цялата търговия да е малко по-проследима. Тези неща по-добре уредени ли са в някоя европейска страна, която да може да се вземе от нея и да се каже, ами ето сега Германия са много добри, нейните правила ще ги приспособим за всички европейски държави. Ами ние винаги казваме, че всъщност нашето законодателство е добре разписано, просто трябва да има воля да се... Не повярва човек, че българското законодателство е добре разписано. Трябва да има воля да се прилага и наистина по-високи санкции за нарушителите. Вървим към финал на нашия разговор. Имате списък с няколко митове, които са свързани. Петият ми прави така впечатление. Ако си роден като селско-стопанско животно, по-добре да си роден в Европейския съюз. Какво означава това? Може ли да ни преведете? Ами аз тук съм си взела една брошурка точно да нагледя. Например, 60% от кокошките носачки в България се отглеждат ето в такива клетки с размер на тази брошура. Не съм сигурна къде трябва да... Да, задръжте така само и сега ще е по-така. Да, точно така. Да, представате ли си да изкарате целия си живот в такава клетка? Също така свинете майки се държат в родилни боксове, те дори не могат да се обръщат. Само могат да нахранят малките си, малките телета, които се раждат, биват отбивани от майките си няколко часа и пак биват затварени в клетки. Ма сега хората ще кажат, какъв е проблема сега с кокошките носачки. Пускам ги на 1-2 часа в двора, после ги прибирам, понеже няма как да се грижа за тях. Може да има, ако съм на село вълци, някой да ги открадне, да ги изяде, така нататък. Говориме за индустриалното производство. В тези клетки животните... За фермите говорят, да. Тези, които са вече специализираните. Животните не напускат тези клетки, дори за няколко часа. Това най-лошото, всъщност, това е нехуманното отношение точно към така. Животните. Те нямат никаква възможност да реализират естествените си нужди. Просто са използвани по този начин за удовлетворяването на нуждите и след това вече каквото стане с тези животни. А няма ли финално контрол, някой, който да проверява тези помещения, понеже няма как да скриеш клетките. Аз не мога да ги пусна кокошките, когато дойде проверката, да скрия клетките и после да ги върна обратно в клетки. Не, разбира се. Това е законово разписано. Ние искаме да променим законите, за да се грижим по-добре за животните. Ами пожелаваме ви успех. Наистина доста амбициозна задача и се надяваме да получи отзив, за да може да се решат проблемите, както винаги. Да, и да има промени в европейското законодателство, да се синхронизира всичко за страните членки, така че наистина да стигнем и до добрите практики. Благодарим ви много за този разговор.